Здравейте! Аз съм Веселин Вълчев, а вие сте с Euronews Music. Предаване съвместна продукция на телевизия и радио Euronews България. Днес ще ви срещнем с един от най-хитовите румънски диджей и музикални продуценти, които са имали многобройни хитове у нас. Едуард Мая, румънската певица Карин и румънският продуцент Тока, които направиха общ ремейк на оригиналната хитова песен Зилево. Много ми е приятно да им кажа здравейте. Здравейте! Чуваме ли се? Много ми е приятно да се запознаем. Радвам се, че имам възможността да говоря с вас. Как сте? Благодаря ви, че ни поканихте. Добре сме. Тъкмо се връщаме в студиото от интервю за наша местна румънска телевизия, така че чувстваме се страхотно днес. Днес ни е ден за интервюта. This is your media day. Как се запознахте и как се роди идеята да направите тази песен заедно? Мисля, че Тока може да разкаже повече за това. Идеята да направим този ремейк на Зилево дойде, когато бях в Гърция. Чух песента наскоро и се сетих, че всъщност аз се знам от повече от 10 години. И си казах, вау, песен като тази ще звучи по-добре с нов звук, аранжирана по съвременен начин. Така че започнах да работя по тази идея и когато дойде времето да мисля за вокалите, се сетих за Карин. Аз се познавам от една от нейните първи песни, 911. Аз наистина харесвам нейния глас, така че се радвам, че тя веднага се съгласи да се присъедини. И след това ние имахме възможността да покажем този проект на Едуард Мая, който веднага се присъедини. Той веднага запретна ръкави и каза да го направим. Така че мисля, че нещата се случиха натурално. Вие с Карин първо направихте дуетна версия на ремейка. Как решихте да включите и Едуард Мая в този проект? Ако трябва да бъда честен, почувствах, че нашия вариант може да има и друго значение и разбира се, се сетих за Едуард. Той е основна фигура в Румъния, когато говорим за денс и хаус музика. Той е едно от най-известните международни имена от нашите артисти. Така че ние бяхме много радостни, че имаме възможността да му покажем това парче и той да работи по него. Дори и не се замислихме дали трябва да го поканим. Да, Едуард е голяма звезда и в България. Защото той имаше много хитове и дори и сега има след толкова години. Но знаете ли, че тази песен Зилево беше много голям хит в България преди около 15-20 години? О, не знаехме това, но това показва силата на тази песен, колко всъщност е добра. Явно просто продължава да вдъхновява артистите да правят техни интерпретации. Ние сме радостни, че вдъхнови и нас да направим този ремейк с помощта на Едуард. Наистина сме много щастливи. Едуард, ти стоиш зад много хитове, които са се слушали много тук в България през годините. Какво ти предстои в музиката в бъдеще? I'm very happy about this new song with my friend Zilevo.
Аз съм много щастлив за тази нова песен, която направихме с Тока и Карин. Мисля, че това е първата песен, която издавам през тази година, но очаквайте да излязат още много. Не знам дали това ще е голям хит или не, като например Stereo Love. Той е много скромен също така. You make more songs of the house style of music, right? Виждам, че ти си се концентрирал основно върху хаус музиката в последно време. Но каква музика смяташ да пуснеш през тази година като музикални стилове? Можем ли да чуем и нещо от стиловете музика, в които твореше през предишните години? Тази година ще се концентрирам само в хаус музиката, защото работейки като диджей, аз трябва да поддържам усещането за танци на фестивалите и в клубовете. Така че тази година ще чуете от мен само музика с клубно звучене. Подготвям нови сетове за лятото. Зилево ще бъде първия хит за сезона. Както Мануел Рива го каза преди известно време, когато говорих с него, ще се видим на следващия гиг. Планирате ли скоро да посетите България? Това е въпрос към всички ви. Надяваме се да ви посетим скоро и да пеем за вас, приятели. Може да си направим турне в България. Това ще бъде като една сбъдната мечта за мен. Защото аз не съм видял много от България досега. Бил съм само в София и няколко други града. Аз също. Точно за това е време да направим едно турне заедно. Това ще бъде перфектно. Карин, ти направи няколко успешни солови песни, както и дуети с изпълнители на най-големия румънски лейбъл Global Records. Какво ти предстои да издадеш през тази година? Предстои ми да издам няколко нови песни. Чувствам се благословена, че съм в добри ръце. Имам страхотен отбор и мисля, че ще слушате само хитове от мен от сега нататък. Имаш ли песни, които вече са готови и ще издадеш някои от тях скоро? Да, мисля, че ще публикуваме една от моите нови песни съвсем скоро. Мога ли да кажа как се казва? Да. Казва се Days Like This. Работихме много здраво по тази песен и нямам търпение да ви я покажа и да я чуете. В какъв стил е песента? Мисля, че е повече към попа, но има доста вариативно звучене. Така че мисля, че ще е доста слушана. Надявам се. Солова песен ли ще е или дует? Солова песен е, което е супер за мен, защото аз обичам да започвам с песните сама, после да им правя ремикси и... Шегувам се. И може би Тока се появява точно там някъде. Тока, какво да очакват феновете от теб през тази година? Още ремикси, нова авторска музика или и двете? Мисля, че и двете. Работих по доста нови песни с модерно звучене. Имам планове да направя много добри колаборации с хора, с които имаме добра връзка. И чуваме музиката по еднакъв начин. Това е много важно за мен, защото помага в създаването на хубавите песни. Искам да продължа да пускам още поп и денс песни, но също така и клубна музика, защото имам страст към музиката с много бас и гиговете. Така че може да посетите профила ми днес, защото току-що публикувах нов клубен бенгър. Така че...
Да, феновете вече могат да го чуят. И последен въпрос към всички ви. Какво мислите за бъдеща ваша колаборация с български изпълнител? Мисля, че това ще бъде голяма чест за нас. Ти какво мислиш? Ще искаш ли да направим колаборация с български артист? Аз вече имам 3 колаборации с български артисти. С Емилия, Андрея и Дара. Аз нямам колаборации с български артисти, но се оглеждам за такива, разбира се. Мисля, че българската музика е много добра и от това, което чувам от там, очаквам много от тази музика да стане международна. Има този потенциал, така че при вас има много добри артисти и ние нямаме търпение да се запознаем с тях. Ние вибрираме на една и съща частота. Българите и румънците са като братя, така или иначе. Така че ние споделяме един и същи вкус в музиката, културата и храната. Особено в храната. Абсолютно е така, защото през годините много от хитовете на големите румънски изпълнители бяха хитове и тук, така че мисля, че и песните, които са общи между румънски и български артисти, също се слушат много и в двете държави. Така е, разбира се. Благодаря ви за това интервю и ви очакваме тук отново във вашите бъдещи проекти. Благодарим ви. Чао. До скоро. Чао и хубав ден. Чао! Това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни всяка събота и неделя от 9.40. С вас е Euronews Music. You see me walking out in my skin.